Здравейте, в следващите няколко минути набързо ще ви запозная с един от нашите най-добри шпионски продукти. Това е професионален USB Audio Recorder тип флашка 1205. Какво представлява устройството? Това е висококачествен аудиорекордер с формата на флашка. Аудиорекордер, който притежава различни режими на работа, на продължителен запис или гласова активация и голям капацитет на батерията и вградената памет. Започвам с това как получавате продукта. Продуктът пристига в луксозна опаковка с подробна инструкция на български и английски език. Сега ще се спра накратко върху техническите характеристики на устройството и накрая на ревюто ще го демонстрирам, за да чуете реално как записва. Започвам с това от какво е изработен. Продуктът е изработен от висококачествена пластмаса, като целият му корпус е пластмасов, с изключение на една малка пластинка в единия край на продукта, върху която е отпечатано логото на производителя. Производителят е корейската фирма Esonic, доказан производител в по-професионалните шпионски продукти. Самия продукт притежава вградена батерия и вградена памет. Батерията му е 3,7 волтова, 180 мАч литиево-полимерна батерия, а вградената памет е 4 гигабайта. Продуктът може да работи в няколко режима. В режим на непрекъснат запис може да запише около 15 часа аудиозапис, а в режим на гласова активация може да издържи включен до 25 дни. Паметта му пък може да събере до 144 часа аудиозапис, като това означава, че не е нужно всеки път да се разтоварва, когато работи. Сега ще кажа накратко защо е полезно и е много добре измислено, че този продукт има режим на гласова активация. Устройства, които нямат режим на гласова активация, работят по следния начин. Включвате ги и те просто се работят. Това означава, че няма нужда, те записват. По този начин се налага да слушате дълги часове празен запис. Запис, на който нищо не се случва. При това устройство този проблем е решен. В този режим на гласова активация то има почти нулева консумация на енергия и по този начин може да издържи, както вече казах, над 20 дни и да записва само тогава, когато има нужда. Например, в тези 20 дни може да има 2-3 часа, през които трябва да записва и то ще се справи без никакъв проблем. Друго много хубаво нещо за самото устройство е, че изключително бързо се зарежда. Само за около час и половина батерията се зарежда до пълния си капацитет. Самата структура на устройството, то се свързва към USB посредством накрайника си и се командва от ето тази запчатка. Също така притежава светодиодче, което показва дали устройството се зарежда или вече е заредено, т.е. дали батерията се е заредила, когато го зареждаме. От запчатката пък има 3 степени на 3 режима на работа. Изключително лесно се командва. Всичко това е подробно описано в инструкцията, която предоставяме. Накратко, за какво може да бъде използван продукта? Продукта може да бъде използван както в ежедневието, за записване на лекции или различни неща, които ви интересуват, така и за по-тайно събиране на информация. Т.е. може да бъде оставен в офиса ви, където да запише какво се говори, докато вас ви няма. И по този начин да получите важна информация, която, например, касае фирмената ви сигурност. Продуктът наистина се е доказал като изключително качествен и е един от най-предпочитаните аудиорекордери в нашия магазин. Това е накратко. Надявам се да ви е било интересно и слушайте накрая демонстрацията. Наистина ще останете приятно впечатлени. Може да харесате нашия канал
т.е. да се абонирате за нашия канал и да харесате видеото, ако ви е допаднало. Очаквайте скоро много нови ревюта на интересни шпионски продукти. В момента се намирам на 1 метър от устройството. Сега се отдалечавам плавно. Ето, вече съм на 2 метра от устройството. Отдалечавам се плавно. Вече съм на 3 метра от устройството. Отдалечавам се. Вече съм на 4 метра от устройството. И вече съм на 5 метра от устройството. Ето сега ще го спра. Взимам го и го спирам.